Уникални вафли с марката Кредо пусна на пазара лидерът в производството на сладките изкушения Дик 2000. Новата серия е с малко калории, обогатена с фибри и протеин. Дебюта на вафлите Кредо New Life стана на грандиозен купон в Велико Търново. Производителите са помислили за всеки вкус. Двете нови вафли са с млечен и какаов пълнеж. Най-нетърпеливи да ги опитат бяха децата. Някои от тях дори премериха сили в надяждане с вафли. Новите вафли изкушиха и по-възрастните. На тях се падна да разрежат и изядат гигантски вафли Кредо New Life. За по-малко от час бяха раздадени повече от 15 000 вафли. Заради добрия вкус и качество, Кредо New Life си спечели стотици почитатели. Благодарение на новата серия, те за първи път могат да ядат вафли до насита, без да се притесняват от недебеляване или лош холестерол. Една вафла мини Кредо. Рестото, моля. Ресто, искам още вафли мини Кредо. Хапай Кредо всеки път. Мини Кредо е върхът!